Вече има кръстовище в Стара Загора с маркировка по европейски образец и стандарт. Днес на кръстовището на булевард Цар Симеон Велики с улиците Доктор Тодор Стоянович и Димчо Стаев, Трейс Груп Холд положи така наречената структурна маркировка, подарък за старозагорци в навечерието на празника, 5 октомври. За първи път в Стара Загора се полага маркировка студен пластик, информира Димитър Атанасов, ръководител направление маркировка в Трейс Груп Холд. Какви са предимствата и спрямо ползваните досега алкални бои? Маркировката от ново поколение с трайност 3 години, увери господин Атанасов. По сегашните технологии е необходимо най-малко 2 пъти в годината да се подновяват хоризонталните маркировки, особено при градски условия. Дълготрайността й веднага определя и ниската цена на структурната маркировка. Друго предимство е времето, за което се полага, изсъхва. 15 минути след поставянето й може да преминават не коли, а тежкотоварни автомобили. Маркировката има и още едно качество – тя е светлоотразителна. Върху положената боя, която не е плътна, а на капки, се посипват стъклени перли. По този начин, независимо какъв е ъгълът на падане на светлината и посоката й, маркировката е достатъчно ярка и контрастна. Може да бъде изпълнена във всякакви цветове. Оказва се, че в европейските градове по високопроходимите пътища и автомагистрали над 70% са изпълнени с такъв тип маркировка. Господин Атанасов ни информира, че старозагорската компания Трейс Груп Холд, освен пешеходните пътеки, ще постави маркировка и върху разделителните ленти, указващите знаци за посоките на движението, и върху лентите в края на платната на кръстовището. Изборът на кръстовището не е случайен. Натовареността и различните видове моторни превозни средства са най-добрият тест за положената хоризонтална маркировка. Очаква се определени участъци от автомагистрала Тракия също да бъдат изпълнени с такъв тип маркировка, анонсира господин Атанасов. На 5 октомври Трейс Груп Холд ще открие трасето на магистралата до Стара Загора. Градът ще има 2 входа и изхода до автомагистрала Тракия.